голямата. Голяма ли? Много дебела. Тя дебела нещо е право това заре. А? Да. Капало е. Те се е гонили? Някой чернокоп. Гонили се, да. Някой леферче чернокоп. Всякъде такова. Някой лефер, знаеш. Чернокоп. Слагай червен. Няма друг къде да атакува. Смяна тай. Зъбите. Ти лефер, да знаеш. Той е точно чернокоп. Чернокоп или лефер? По-голям чернокоп. Къде е закапан? Не е циган. Не. Не е циган. Леферче си е това. Че гледайте зъбите му. Ако отворя малко повече устата, ще не скара за арганата му тук. Полганата. Ма сега ли да е ухапала? Сега е, че. Сега ли те виж как е? Сега тук раз не е кръпнуваш. Да те дърпаш направо, не чакай на пръчка. Това е положението. И тази пръчка е прекрасна за тази работа. Добър ден, за какво съм я купил? Браво. Нали за той? Те се прави за аргана задължително. Защото изкача от копата. Това са, бе.